Чисто е спрян Венцислав Христов. Добър шпагат на Дъсли Милдер. Има ли игра с ръка? Точно така. Припомням ви, че Пламен Крумов вече има един жълт картон и трябва да бъде по-внимателен. Какво е решението на арбитъра сега? Пламен Крумов се държи за главата. Минутата е 36-та. Ясно е какво искат левскарите. Втори жълт картон за Пламен Крумов, респективно червен. Виждате жеста на този фен. Пламен Крумов продължава да разговаря с Георги Кабаков. Какво ще е неговото решение сега? Втори жълт картон за Пламен Крумов и в този момент отбора на Берое остава в намален състав. Държи се за главата Пламен Крумов. Минутата е 37-ма. Той получи жълт картон на по-рано в матча за задържане срещу Гари Родригес. Сега в 37-та минута оставя своите си играчи в намален състав. Гледа невярващо Пламен Крумов. Петър Купчев ще трябва да прекроява нещата в своята защита. Дали игра умишлено с ръка Пламен Крумов, предстои да разберем от повторението. Отново категоричен главният съдия. От това повторение обаче ми се струва, че Пламен Крумов докосна топката с гърди. Може би ще трябва да видим още веднъж. Жълт картон и за Владимир Гаджев. Явно е някаква реплика. Страстите на Герена се нажежават. Да, мисля, че Пламен Крумов игра с гърди в тази ситуация. А и дори топката да го е докоснала в ръката. Тя беше прибрана плътно до тялото и едва ли е вложил мисъл в своите действия Пламен Крумов. Георги Кабаков прецени, че трябва да изгони десния бек на Бероя. И сега за старозагорци нещата стават изключително тежки.